Ще ти предложа още нещо. Ако не сте на басейн този уикенд, много странно се чувствам, но няма проблеми. Ако не сте на басейн, може да отидете на парти на яхта, съвсем близо до София, само на 15 минути път с кола, на ветроходната база на Искър, където Гала от този уикенд организират парти уикенди на яхта. За по-мързеливите туристи като тебе, специално са приготвили кетеринг, музика. Изобщо може да си плаваш с яхтата и да си мързелуваш и от време на време така да плуваш и в басейна, защото яхтата спира. Ще трябва да акустирам. Басенце, какво правиш, бе? Ще акустирам, защото много отплавам. Ама отплаваш и това гребло, въобще не го ползваш по предназначение. Така, там може да си направите парти на яхта, като плаванията са по 2 часа и започват от 11, от 13, от 15, от 17, от 19 часа и на последното може да наблюдавате и залеза. Ако сте случайно такива по-активно почиващи като мене, е възможно да ви направят инструктаж как да управлявате яхта и да получите така първите стъпки във ветроходството, да тръгнете по тях и да управлявате самата яхта под строгия надзор, разбира се, на професионалисти. Браво, е. Това е всъщност първият такъв уикенд и през цялото лято ще може да си отивате на яхта близо до София, защото до септември ще има такива уикенди.